Здравейте, дами и господа! Аз съм Крейг Дефро, днес отново ще играме в Майнкрафт. И днес ще ви покажа новото нещо, което намерих. Това за първи път го намерих в Майнкрафт. Иначе не знаех. Аз съм този скин, знам. Не се яда скинче. Той е моята къщичка. Това е моята къща. Това тук е за лампата. Сега да отидем на нашия етаж. Чакай, лаги. Да, ето ни го нашия етаж. И ето ги нещата. Просто кожена. Вземате и го напоявате. Сега ще ви покажа. Ето мога да си го смена и сега ще си го смена. Ето. Лесно и просто. Само ви трябва и вода. Да, сега ви трябва и вода. Чакайте малко, че... Ето да вземем... Така. Ето. Сега го напълним. И сега взимаме цвета, който искаме. Сега малко да го поизхъба и теб. И теб. Така, супер. Даже вземам целия став. Мир, тихо, мора. Да. Извинявайте, но тук имаме малко проблеми. Всички са тук вече. Сега имаме да ги напълним. Вода. Водичка. Тук имаме гъби. Косами. Thank you. Между другото не съм си изпробвал меча. И сега мисля да си го изпробвам. И да. Извинявайте, че повиших тона, но... Неква муха тук ми летеше. Слушайте. Аре бе, не може нещо да го убия. Ето бе! Вау, от един удар. Вау. Значи, той взима доста демидж. Този меч. Добре, сега си го сменявам, защото... След зеленото ми допара повече. Някакси... Зелено... Че само да не се заключа, че нямам после как да влезна. Само го и тук. Добре. И така, дами и господа, този днешен епизод моето Майнкрафт, оцеляването, лави и от тези неща ще приключи скоро. Не знам. Голче.
между другото се чуда. Опс. Ми каза, че наистина го направи. Да. Това е много лоша. Ще пробваме едно нещо. Стига ли? Сериозно? Вилка. Така, дай ми го спара. Айде, лягай. Искам да спа. Легнах. Става, бе. Вау. Нещо ми се бъгна и... Спри... Какво? Аз не ходя в момента. Чакай, какво? Не, сериозно, какво става? Спри да ходиш където си искаш. Не, зацепи. Купай туя, е. Вау. Добре. Надолу. Ако може, не. Чупи само. Добре, така. Някак си ми се бъгна. Чакай. Така. Добре, отивам в селото да го видя. Какво става с него. Да. Отивам в селото. Между другото е доста близко. Ето, на една прачка, на една секунда от моя дом. Какво става, беселенчета? Между другото те се разбиват тук, в той село. Гледайте колко са много. Ужасно много са. Ама се били лава има ли? Къде има? Аз тук идвам просто да ги проверявам от време на време. Това ме подсеща, че тук има някои неща полезни. Упс! Извинявай. Къде са тези? Благодаря. Опс, също. Да вземем той. Ето склад. Само меча и кирката останаха. Ох, чакай са. Чай да сте на места. Така, благодаря. Да. И това беше от мене. Благодаря, че ме гледахте. Чао.